Извинявай. Тук някой иска да те види. Ей, какво правиш тук? Здравей! Да ти направо изчезна. Трябваше да дойда да те видя. О, сега съм под прикритие. Чакам да отминат порите. Да. Зараз трябва да поговоря с някого. Имаш ли нещо против? Мисля по-добре е като се движа, знаеш ли? Да. Чу ли, че този идиот Кило е стигнал от финалите? Да, аз не се изненадах. Последното нещо, което искаме да съм на сцената с този глупак. Нещата са наред между теб и Крис. И за това искате да поговорите. Не вървят много добре. Наистина. Тоест, наистина, колко жалко. Ами, не мога да го разпределя. Тоест, Крис ми пише страхотни песни, но когато сме насаме, той е като че и друг. Чак с толкова. Като че не сме свързани толкова силно. Сякаш гледаме на света от различни ъгли. Не знам какво да правим. Бих желала връзката ни да е като тази между нас. Не можем да насилваме нещата, предполагам. Не може. Много с лекарц. Всичко да не виж! Обичам тази песен. Старото време. Трябва да направиш нещо с това. Какво? Знаеш за какво говоря? Еди в църквата с това, запиши го. Не, компанията не би разрешила. Защо си питала ли си? Добре, ще трябва да излезеш от черупката си, Рокси, Роксан Андрюс. Момичето с прекрасния глас от църквата, сега трябва да го чуе. Правиш ми комплименти. Не и аз. Ти имаш талант, Рокси. Само трябва да излезеш и да го покажеш на хората. Покажи им истинската си същност. Какво да кажем за теб, мистер Вулфо? Може би е време да вземеш микрофон? Трябва да вървя. Крис ще ме води в джаз музея, който е най-доброто място, на което някога ме е водил. И Сайръс? Благодаря ви за подкрепата. Момичета, имате ли билети за големия шлем утре? Ще бъде страхотно шоу с моето участие. Чух, че ще пееш на живо. Много готино. Да, това е плана. Извинете, но трябва да звъня. Да. Крис. Сай, трябваш ми да те видя. Как е, беби? Как мина срещата ти в джаз музея? Извинете ме, само за секунда. Полека. Има други малки тук. Нямаш никаква оригинална идея в мозъка си, нали? Какъв ти проблем? Проблемът е, че си играеш с чувствата на Рокси и я объркваш тотално в твоето лекомислие. Чакай! По-скочедо. Добре, и ти си част от играта ми, но това не се прави на невинен. Да, и аз участвах, започвам да съжалявам. Слушай, трябва да се успокоиш и да бачкаме заедно да големеш шлем утре. Заедно сме в това, Сайръс, харесваш или не. Има план как да направим така, че талантът ни да получи признание. Хващаш ли? Крис, не разбираш. Добре, качваш се на сцената, кривиш се, скачаш по нея като статист в ефтин филм. Но ти не чуваш музиката, не я чувстваш изобщо и забрави, че имаш рап талант, момче. Не можеш да разбираш дори от това да зависи живота ти. А ти си зависник. И знаеш ли какво? Ти си страхливец. Защото си най-добрият рапър, който съм чувал в живота си, Сайръс, така е. Но всеки път, когато лода е около, той ще се гнива. Защото си страхливец. Нямаш сърце. Страхливец. Стига. Казах ви стига. Знаеш ли, че забранявам скандалите? Сега си вървете. Елате на себе си или въобще не се връщайте. Айде. Утре ще си дебава сам и когато всеки ще спира, да видиш какво е.
Никой не ми трябва.